Очертава ли се битката за пътищата да е също толкова драматична, колкото и в предишния кабинет? Докъде ще стигнат престрелките между ГЕРБ и Продължаваме промяната заради работата на новия министър на регионалното развитие и благоустройството? Тази седмица министърът подаде сигнал до ДАНС за изчезнал код, който отчита работата на тол системата. На фокус е министър Андрей Цеков. Здравейте. Здравейте. Превръща ли се главата на министъра на регионалното развитие в заложник на сглобката, грубо казано? Аз бих казал, че всеки един път, в който Продължаваме промяната, участва в изпълнителната власт, въпросът относно обществените поръчки за пътно строителство и пътни ремонти се превръща в взривоопасна тема. Защо? Отговорът е много прост. В течение на повече от десетилетие пътното строителство, възлагано от държавата, се е превърнало в политически бизнес, а не в обществено полезна дейност. И това е неоспорим факт. Под политически бизнес казвате, че са отклонявани пари за политически цели или? Казвам, че има, че има толкова сериозни индикации за нередности в начина, по който са харчени обществените средства за пътища, че това е вероятно най-логичният извод. Какво имам предвид? Продължение на повече от десетилетия как се възлага пътното строителство? То се възлага в условията на минимална или почти отсъстваща конкуренция. А конкуренцията е единствения гарант, реалната конкуренция е единствения гарант, че парите на българския данъкоплатец се харчат целесъобразно. Ние тези неща ги чуваме така от няколко години насам, многократно за тези злоупотреби, за това какво се е случвало. Резултати не виждаме до момента, но това, което в случая е въпроса, е реално може ли вашата работа да взриви това управление? Защо? И да падне така, както заради пътищата падна в предишния кабинет. Нито едно управление не е легитимно, само единствено, защото около него има политическа подкрепа. За да бъде легитимно едно управление, то трябва да е полезно за българските граждани. Ако управлението не е полезно за българските граждани, то от него няма смисъл. Тоест, то няма обществена легитимност. Тоест, няма да спрете да ровите в пътищата? По никакъв начин. И ще обясна защо. Защото единствения начин да се справим с наследството от миналото е да върнем конкуренцията. Тъй като там, където няма конкуренция, има корупция. Как може да бъде върната конкуренцията в едни толкова сложни условия при едно толкова тежко наследство? Единствено, когато дадем възможност на максимален брой фирми да се съревновават по цена. Така, и на прозрачни, че да няма... процедури. Да, на защо прозрачни обаче, процедури. Бойко Борисов, като казвате корупция, ви намеси в руска афера, свързана с турски поток. Какво е вашето обяснение? Атакува ви. Аз мисля, че това е атака, която е породена от една, бих казал, неадекватна реакция на господин Борисов. Аз никога не съм чувал името Бабаков до миналата седмица. Думите на Борисов са за зрителите. А излезе ли, че строителният министър е бил в Москва в момента и се е срещал с Бабаков и в кой хотел? Под формата на въпрос беше казано. Излезе ли? Аз мога да ви отговоря. В Москва аз лично съм бил винаги на частни визити, като част от екипа на частна компания в няколко пъти между 2000-та и 2013-та година. Доколкото си спомням, турски поток е строен между 2019-та и 2021-та година. Тоест, има ли изобщо общо с истината? Познавате ли този руски бизнесмен, руски политик, извинявам се? Никога не съм се срещал с руски политици, не познавам този човек. Имали ли сте работа, свързана с турски поток? Не. Никога? Не. Как си обяснявате тогава казаното от Борисов? Не си го обяснявам. По никакъв начин? Като персонална атака срещу мен. Защо? Така си го обяснявам. Тя има ли политически мотив тази персонална? Заради това, че се опитахме в последните месеци да върнем конкуренцията в начина, по който се възлагат пътните поръчки. Тоест, обявихме, свързвате го с работата. Обявихме нови поръчки за текущ ремонт и поддържане на критерии най-ниска цена, които изключват напълно човешкия фактор. Тоест, не може членовете на една комисия субективно да решат на кого да дадат повече точки от на други. Има пресен доклад на Агенцията за държавна финансова инспекция, свързан с поддръжката на пътищата. Какви са злоупотребите, които установихте там? Доклада, всъщност въпросът финансова инспекция беше възложена по времето на кабинета Петков от министър Асен Василев.
Обект на проверката бяха прословутите договори, сключвани по времето на последния кабинет на ГЕРБ 2019 година и 2020 година. Договори на стойност общо 700 милиона за текущ ремонт, по който са изпълнени за година и половина дейности на стойност над 3 милиарда. Това, което установи доклада на АДФИ, е, че по 90 от заданията на обща стойност 710 милиона са извършвани основни ремонти, а не текущи ремонти, които не могат изобщо да бъдат възлагани по такъв договор. Тези обекти на всичко отгоре са и незаконни строежи, и това е установено с актове на ДНСК. Не по времето на нашия, на настоящия кабинет. Установено е по времето на служебния кабинет, независимо, че аз лично сезирах ДНСК още като заместник министър на финансите. Тоест, по едни договори, сключвани 2019-2020, без в разрез с правилата на Закона за обществените поръчки, в разрез с изискванията на ЗУТ, са похарчени 710 милиона за незаконни строежи. Това установи. Кажете ми, ще има ли нормално почистване на пътищата през зимата и как точно дезинформира бившия министър Николай Нанков, който сега е шеф на ресорната парламентарна комисия? Той ви атакува. Да. Това е също част от една организирана атака, в която се включиха достатъчно жълти медии, която е фокусирана върху мен и моето семейство. Част от организирана политическа кампания, бих казал, която цели да преустановят усилията за конкурентност в пътното строителство. Защо твърдя, че има дезинформация? Според господин Нанков, Министерството на регионалното развитие е наредило на пътните фирми да спрат да поддържат пътната мрежа. В това няма нищо вярно. Истината е, че към настоящия момент и в последната повече от година и половина България няма сключени договори за пътно поддържане. По време на служебния кабинет са сключени договори за зимна поддръжка, т.е. за снегопочистване и за аварийни ремонти. На стойност различна. За Варна примерно 11 милиона лева, за София около 30 милиона лева. Различни са стойностите. По тези договори е осъществено зимно поддържане за миналия сезон, на стойност общо за цялата страна около 140 милиона лева. През останалото време обаче Агенция Пътна инфраструктура в разрез с предмета на договорите е осъществяла и текущи ремонти, т.е. кърпене на дупки, каквито по тези договори не може да възлага. И това, което разпоредихме ние, е да не се извършват такива дейности в разрез с нарушението на закона, а да се изчака сключването на новите договори за текущ ремонт. И при това положение ще има ли зимно почистване? Зимното почистване е обезпечено отчасти към момента за по-голямата част от страната, тъй като по въпросните договори, които споменах, има все още достатъчно бюджет, за да се осигури зимно поддържане и за следващия частично сезон. Частично. За някои от областите бюджетът по договорите е изчерпан. Ние през август месец обявихме обществени поръчки за текущи ремонти, зимно поддържане и аварийно-възстановителни ремонти. Тези поръчки в момента се обжалват. Обжалват се, бих казал, съгласувано. От кого? От пътния сектор. Без да искам да обвинявам пътния сектор, пътностроителните фирми. Има ли политически мотив в обжалване? Смятам, че има политически мотив не за друго, защото аз лично не виждам това да е в интерес на пътните строители. Тоест обвързвате този политически мотив с ГЕРБ? Не бих искал да се ангажирам с коя политическа партия да го обвързвам, но имам индикации. Те атаките идват от бившия министър Николай Нанков на ГЕРБ. Аз затова ви питам. И той казва, вашите твърдения, че търговете са на най-ниски цени, поредната лъжа на промяната. Също така казва, че ще даде повече детайли и говори за спечелени търгове от фирми, близки до промяната. Фирми, близки до промяната, няма. Продължаваме. Промяната е политическа формация с горе-долу едногодишна, айде да кажем, двегодишна история. Продължаваме. Промяната никога не е имала обръчи от фирми, каквито характеризираха управлението на ГЕРБ и ДПС. И в този смисъл аз не искам да обвързвам политическите атаки и политическите инсинуации с точно определена политическа сила, тъй като смятам, че политико-олигархичните кръгове далеч надхвърлят рамките на една
Това от добро възпитание ли го правите или просто не искате да създавате допълнително напрежение в момента в управлението ви? Когато аз съм юрист, когато имам достатъчно факти, ги изнасям всичките. Когато имам информация опосредствена, т.е. през ръка, тогава мога само да правя евентуални заключения и предположения. Казвате, тези интереси са надхвърлили политическите партии, т.е. какво означава това? Аз казвам, че с течение на годините... Партиите управляват бизнеса или бизнеса управлява партиите? Партиите управляват бизнеса и това е най-жалкото. Това е най-жалкото. Аз лично изпитвам респект, тъй като достатъчно време съм работил в строителния бизнес. Изпитвам респект и уважение към колегите строители. За съжаление обаче... Това, което забелязвам е, че много често едни достойни хора са принудени да правят компромиси и да действат в разрез със собствените си интереси, в разрез с закона, за да могат да оцелеят. И това е модел, който е налаган дълго време. Политически модел. И именно чрез инициирането на поръчки при обективни критерии, при абсолютно честна и прозрачна конкуренция, тъй като при едни поръчки по цена, какво се случва? Отварят се всичките оферти, класират се участниците и ако първият или вторият отговарят на изискванията на възложителя, печелят поръчката. Няма човешки фактор. Няма кой да рекетира въпросните фирми. Разбирам, че бившия министър Нанков, колегите ми подават, иска да се включи от ефира на предаването на Фокус. Го каня следващата седмица в предаването и смятам да не прекъсваме този разговор, защото тази седмица потърсихме ГЕРБ за участие в студиото на предаването на Фокус, така че господин Нанков, заповядайте следващата седмица, а не по телефона в момента. Кажете ми, моля ви, подадохте сигнал в ДАНС, че липсва кода за тол системата. Какви рискове крие това? Договора за изграждане на тол системата от 2018. В договора има много ясно условие, че всички софтуерни разработки, които са направени специално за българската държава, трябва да бъдат интелектуална собственост на българската държава и разработчика трябва да предостави така наречения изходен програмен код. А що се касае до софтуер, който пък е собственост на разработчика? Какво липсва? Какво липсва? Липсва изходния програмен код. Това нормално ли е? Всъщност тол системата на България изведнъж в това момента означава, липсва? Това означава, че българската държава не би могла сама да променя системата, не би могла да има пълен достъп върху нея и не би могла да продължи да я използва без услугите на нейния създател. Това означава. Не може да бъде използвана, не може да бъде отчитана, предполагам? Основният проблем е това. Имаме договор още около година и половина. Може ли да се случат злоупотреби? Като липсва този код. Когато държавата няма пълен достъп до системата, в нея злоупотреби може да извършват този, който има пълен достъп. Тоест, и тук кода, който държи кода, може да изпълнява злоупотреби. Как е възможно? И тук въпросът е следния. По закон този код трябва да бъде депозиран в специално електронно хранилище към Министерство на електронното управление. И той липсва. Липсва там. Кой го е взел има последно? Подписани... Няма ли разписване? Кой има го взима? Подписани протоколи през 2018 година и 2019, в които е указано, че кода е предаден на компакт диск и на флаш памет. Същевременно оказано, че те са получени от служител финално на ТОЛа. Финално изречение, моля ви. От служител на ТОЛа. Затова ние сезирахме ДАНС, за да провери дали въпросният служител владее въпросните изходни програмни кодове и ако не, то тогава дали изобщо са предавани. Много ви благодаря. Много въпроси се натрупаха. Определено темата със сигурност ще продължи и следващата седмица, включително и в нашия ефир. Благодаря ви за гостуването. Благодаря.